Здравейте! Казвам се Светлен Крагушиев и добре дошли в моя канал CK Go Explore. Както сте видели в описанието или пък не сте, което е нормално, идеята на този канал е да ви води на готини места, където аз да ви разказвам интересни факти за тези места. Също така да ви споделям и моите стратегии за победа в играта Clash Royale, в която постигна всичко. Много преди други играчи, които качват клипове. Така че, обратно към готините места. Това, което е зад мен, разпознавате го, Палацо Векио. Намирам се в Флоренция или Фиренце, столицата на Тоскана. 360 000 души население, милиони туристи всяка година. А този площад тук е един от най-посещаваните, заедно с площада на катедралата на 1559 година. Тук господстват медичите. Съревнование са Флоренция и Болония за световно международно признание по отношение на влиянието си в търговията, икономиката и изкуствата. Козимо I Медичи, 1559 година, това е неговият дом по това време, Палацо Векио, както казах, днес е дом на общината във Флоренция, дава задание да се построи първият градски фонтан. Между другото, до тогава тези фонтани или фонтаните като цяло не са били част от градската среда, а са били привилегия на богатите частни домове. И сега нещо интересно, има може би някаква така българска нишка или чисто човешка нишка в цялата история около този фонтан, затова иска да ви разкажа тази история. Та пак връщаме се 1559 година, когато Козимо I обявява конкурс. И явяват се доста известни местни скулптури, един от които най-известните е Джамбулоне. Не го печели. Историята мълчи по каква причина не го печели, но Козимо I Медичи избира друг скулптур Бандинели. Бандинели обаче прави проекта и умира година по-късно. Точно преди да започне да обработва този 4,2 метра мраморен къс Толомео Аманати, който е бил предпочетен. Той всъщност довършва 5 години по-късно този фонтан, който, разбира се, дали поради факта, че Джамбулоне не е спечелил конкурса, дали поради нещо друго, дали поради естетическите му качества, не е бил харесван нито от местните скулптори, нито от местното население. Подиграват се на автора, че е изхабил само мрамора, и затова 10 години по-късно Джамбулоне, този, който не печели първоначално конкурса, печели допълнителна поръчка да направи ето тези коне. Както казах, местните не са го харесвали никак, ама никак. И за това са използвали коритото му като леген. Да мият, да перат. Тотално неуважение. 1720 година става специална плоча на Палацо Векио, която забранява използването на коритото му за тези дейности. Още по-голяма. Нептун е 4 метра и 20, тази е над 5 метра. Мрамор. Не е изобразен с убития Голиат. Микеланджело прави тази скулптура за 3-4 години в началото на 16 век. Само да вметна, че оригинал на Нептун не е този, който виждаме тук на площада, а е копия. Ето една много интересна още история за тази прелюбопитна статуя на Херкулес и Какус. Това е историята. Историята е леко политическа. Името, което видяхте отпред, е Бандинели. Това е всъщност скулптурата на статуята. Точно обръщам камерата, за да видите, че тя се намира доста
доста близо до тази на Давид от Микеланджело. Двете статуи са имали за цел да представят мощта на града, като, разбира се, след тази на Микеланджело, Давид, градския съвет или владичите решават, че ще дадат поръчката за Херкулес, статуята отново на Микеланджело. Поради забавяне в доставката на мрамора, Микеланджело е бил ангажиран с други проекти в страната. Така че един от неговите ученици в кавички Бандинели всъщност взимат поръчката. В това време Микеланджело е доста известен, началото на 16 век, и е позволено на хора, които харесват изкуството му, творбите му, да влизат в ателиетата му и да го наблюдават как работи. Този Бандинели е един от тези ученици, който в последствие с голяма амбиция успява да спечели поръчката за Херкулес, който подчинява традецът на биковете му Какус и състоява го оваля. Идеята му е била да направи по-голяма статуя от Давид на Микеланджело, по-красива, по-релефна и по-най. Затова отново колосът е от мрамор, отново над 5 метра, доста голям, с детайли, но критиката е убийствена. След малко ще ви прочета какво точно пишат за тази статуя през 1534 година. Тая добродетелна творба показва, че ако острижете косата на Херкулес, отдолу няма кратуна, която да му побере мозък. Главата му не е ясно на човек ли е, на лъв ли е, лошо поставяне на врата с толкова малко изкуство и толкова лоша грация, че никога не се е виждало по-лошо. И тия огромни рамене приличат на магарешки седла, а гърдите, останалите му мускули не изобразяват човек, а чувал пълен с пъпиши. Нека бъде поставен дясно, облегнат до стената. Това казва Бенвенуто Челини през 1534 година. Представете ли си? Санта Мария дел Фиоре. Катедралата Санта Мария. Най-голямата църква в Флоренция. Добре дошли! В 1296 година започва строежа на този катедрален храм. 6 века е строен. 600 години. По времето, когато е направен, е бил най-големият в Европа. 30 000 вярващи е можел да събере. Това, което виждате в момента, е новата фасада на катедралата, завършена в края на 19 век. Куполът на Брунелески, 114 метра. Инженерно чудо. Представете си, 13 век започват и заради това, че е изключително труден архитектурно да бъде направен в това време, е завършен някъде 15 век. 114 метра. 40 метра диаметър. А зад мен е Понте Векио, или в превод Старият мост. Сега дали е бил стар, когато са го правили, едва ли, но това е името към днешната. Ще ви разкажа няколко факти за този мост. Освен, че е една от забележителностите, които забележително трябва да се посетят в Флоренция. Мостът се намира на река Арно. Това е причината всъщност старият дървен мост в 10 век да бъде разрушен от предошлите води на реката. Има слухове също така, че
много преди това отново е имал мост на това място, още по време на Римската империя през 4 век. Ето и още един интересен факт. Мостът е служил като отбранително съоръжение дълго време за Флоренция, тъй като града е бил добре защитен от стени, но по вода не е имал тази защита. И ето ме тук, по време на залеза, времето е топло, приятно, пълно с туристи. Още нещо да ви кажа за моста, което е много интересно. Това е единственият мост, който остава цял, неразрушен при изтеглянето на нацистите от Италия в края на Втората световна война. Може би са оценили качествата и достоинствата на архитектурата. И ето ме на път за Понте Векио. Малките калдерамени улички, готини хотели. Пак факт за моста. Строежът отнема около 10 на години. Това е средата на 14 век. Козимо I, Медичи, херцогът, минавайки по този мост, сблъсква се с доста голяма тълпа хора. Чудо му става неприятно, страх от враговете му да не го убият и нарежда на прословутият известен художник, писател, творец, архитект Джорджо Васари или Вазари, може да го срещнете в интернет, да направи отгоре на моста тунел. Тоест, това не е тунел, галерия на втория етаж, по която великият херцог да минава необезпокояван от масите долу. До тук добре, но какво се случва? Мостът е бил пълен с занаятчийски магазини и месарници, които миризми и шумове доста дразнили херцога, като минава отгоре, въпреки че е бил сам. И той нарежда занаятчиите да бъдат изгонени. Тогава се помещават магазини на бижутери. И с това известен е до ден днешен. Има доста скъпи магазини на бижутери и часовникарски известни брандове марки. И ето това е главният път към моста, стария мост Понте Векио. Първоначално прозорците са били доста малки и по времето на Мусолини, затова вече се казва, че прозорците на Мусолини, те са разширени до по-големи в чест на посещение на Хитлер.